Митниците са, може би, една от най-дълбоките в дълбоката държава. Там, знаете, още от комунистическо време Държавна сигурност си е правила канали, след това са наследени от ДАНС тези канали и от част от полицията. И специално долу на турската граница, извинявам се, на турската граница, на турската граница е втората най-натоварена сухопътна граница в света след щатите Мексико. За да придобиете идея какво става там, декларирано през тази граница на година минават стоки за над 300 милиарда евро, на които трябва да се съберат митата, да се види дали отговарят и така нататък. Единственият начин това да се почисти, и го започнахме, ако си спомнете, с немския финансов министър 22-а година, като дойде тук, казаше ви пратим немски митничари. Един месец по-късно нямахме правителство. Това правителство започнахме от там, където бяхме спрели. В момента долу на Капитан Андреево, на Бургас и на Варна има американски митничари. Наши митничари ги пращаме, се обучават в Тексас. Имаме договор с Англия, по който ще влязат митничари във всяка смяна долу на Капитан Андреево. С Австрия имаме разговори те да изпратят митничари също. Начинът да се пресекат тези канали е когато влязат хора отвън, които да работят заедно с нашите хора. Това е начинът, който аз знам. Ако някой знае нещо по-добре, с удоволствие ще го изслушам. И сега за Петя Банкова, шефа на митниците. Тя влезе в митниците края на февруари, арестуваха в края на март. Нали, горе-долу за месец, според ДАНС, е направила канал, който ДАНС са установили и се арестували, само че не намерили пари при нея, намерили снимка, че си била говорила с някакви хора. Но това, което тя направи, е, получихме сигнал и от Австрия, и от още някакво държави, който каза на нашите шофьори им искат подкупи на тези и тези пунктове. По това и това време. И това, което тя направи, тези хора, които са били на тези пунктове по това време, шефове на пунктове и началник смени, ги разкара. Две седмици по-късно ДАНС са изпратили сигнал до Компи, за да я арестуват. Има съд, трябва да представят съда, да видим дали ще осъдят за нещо. Аз лично се съмнявам. Но със сигурност знам, че дойде австрийската посланичка след това при мен и каза, за първи път от две седмици не сме получили нито един сигнал, че някой иска наш шофьор и подкуп. Това е, което аз знам по въпроса. Изводите си ги правете вие.